Навременен, равен достъп до високо специализирано здравеопазване. Знаете ли, че редките болести се считат за редки не само защото са слабо разпространени, но и поради недостига и географската разпръснатост на здравни експерти, които могат да ги лекуват. Днес 24 европейски референтни мрежи ангажират повече от 1500 доставчици на здравни услуги. Повече от 10 000 експерти от различни страни, специалности и заболявания са свързани чрез референтните мрежи. България има свои клиники само в 5 от 24-те европейски референтни мрежи. Призоваваме българските власти за интегриране на европейските референтни мрежи в националната здравна система за справедлив и навременен достъп на българските пациенти до специализирано здравеопазване. Разширяване на базираното на доказателства специализирано здравеопазване, постигнато чрез ефективна интеграция на европейските референтни мрежи. Осигуряване на устойчиви инвестиции за укрепване на капацитета на експертните центрове. Подкрепа и възможност за ефективно партньорство на пациентите и представителите на хората, живеещи с рядко заболяване, при вземането на решения в здравеопазването, включително относно европейските референтни мрежи. Ние, гражданските организации на хората с редки болести, излагаме исканията си в манифест, в който настояваме за спазване на европейските ценности за равенство и солидарност и на основното право в Европейски съюз за закрила на здравето и призоваваме политиците и институциите за неотложно действие за редките. С пълния текст на манифеста може да се запознаете на страницата на инициативата.